Командири, войниците, които са пред вас, предстои да преминат тежката и нелека подготовка, която е наша отговорност. Тяхното желание трябва да бъде превърнато в способност, такава, че те да могат да изпълнят с чест и достоинство клетвата, която ще положат днес, а именно да защитят пределите на страната ни, да защитят народа ни. Родители и близки, благодаря ви, че сте възпитали достойни синове и дъщери, истински граждани на републиката. Войници, пред вас стоят нелеките дни след полагането на клетвата да превърнете вашето желание в способности, да преминете нелеката подготовка, за да се превърнете от граждани в достойни защитници на Майка България. Пътя, който ще преминете, ще бъде труден, с много пот и усилия. Но аз съм уверен, че бъде увенчан с успех и вие ще се превърнете в истински войни. И ще изпълните дълга си заедно в част, като част от колектива на бригада, на 61-а бригада, да понесем на плещите си наследството на тези, които ни го оставиха, градейки нашата свобода и независимост, с меч в ръка, плащайки с кръвта си, градейки българската държава. Пожелавам ви само здраве, успех и старание в подготовката ви. За полагане на военна клетва, повтаря след мен. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да служа честно на народа си. Да служа честно на народа си. Да спазвам Конституцията. Да спазвам Конституцията. Законите на страната. Законите на страната. И уставите на въоръжените сили. И уставите на въоръжените сили. Безпрекословно да изпълнявам. Безпрекословно да изпълнявам заповедите на своите командири и началници. Заповедите на своите командири и началници. Храбро да защитавам. Храбро да защитавам целостта и независимостта на моята родина. Целостта и независимостта на моята родина. И ако се наложи. И ако се наложи. Да дам живота си за нея. Да дам живота си за нея. За воинската чест. За воинската чест. И за славата на бойното знаме. И за славата на бойното знаме. Заклех се! Заклех се! Заклех се! Ами да ви кажа, всяка една клетва е вълнение за мен и го казвам наистина откровено, защото всеки път, особено когато новоназначени военнослужащи изпълняват химна на края на ритуала, въпреки че имам така доста сериозно количество години прослужени във въоръжените сили и в строя, всеки път настрахвам. Винаги вълнението дали са 200 или 2000 полагащи военна клетвата и знаеки какво ги очаква за в бъдеще и какво е взаимното разчитане на нас на командването, ръководството към тях и обратно тяхните очаквания към нас, винаги е едно ново предизвикателство. Както казах,
Идва и другия момент, че голяма част от военнослужащите, които виждате в момента, от предните няколко подбора, от тези, които в момента кандидатства, защото част от тях ги познаваме, са били и членове наши на клубовите приятели на армията, участвали са и доста активно и са задавали въпроси, с тях ми се срещали и на организациите, които бяха направени от кампанията „Бъди войник“ в Карлово и в Казанлък. И би казал, вълнението е голямо, защото това е един дълъг процес на целия ни колектив на бригадата, включително подкрепен непрекъснато и водени от Министерството на отбраната и командването на сухопътни войски, и резултата го виждаме на лице. Както казах, годините, в които ние оставахме и задълбавахме некомплекта и затрудняването на изпълнението на задачите ни, които са ни конституционна отговорност пред страната, в един момент ни дава светлината, че това вече няма да бъде на масата на проблемите, а ще бъде в миналото като спомен, и на масата на проблемите идва само това, което е необходимо да придобием като способности за съвременните условия.